нашето видео ще направим обиколка на нашето училище с моите приятелки. Те се казват Диди и Дарчето. Ще ви ги покажа ето сега. Ето ги тях, Диди и Дари. Това... А ние сме Space Magic. Абонирайте се на нашия канал, защото също така ще имаме втори канал. Ако влезете в него и се абонирате, ще има видео. Да. Така, новия ми канал ще казва... Беше започва с хаштаг. Да. Ако влезете в Space Magic и се абонирате за Никол, както и за хаштаг Крис Помин и за напишете долу в описанието ще го има, но напишете Space Magic, не? Торнадо бутилка само. Или торнадо бутилка, или такова. Хора, искам да ви кажа нещо бързо, само извинявайте. Добре. Даре, бързо искам да... камера. Да. Хора, искам бързо да ви кажа нещо. Абонирайте се за Райна Георгиева. За Рени Георгиева. За Рени Хаштаг Георгиева. Крис Помин. Долу ще ги има. Да, Рени Георгиева си е Рени, хаштаг Крис Помин е Цветомир, който сигурно след малко ще дойде. Да. И така. Започваме, хайде. Само, че няма как да се кача. Дай да държа, бе. Сега сме от едната страна на училището, защото И аз съм облечена така като Никол. имахме гафове. Мисля не така. Но съм си завържил. Бързо. Хора, може ли Чакай, бе. Вижте какви хубави парички там. Това не са парички, това са или жълтурчета, или баба Марта, или аз ги наричам глухарките. Също. Аз ги наричам маргаритки. И аз маргаритки. Снимай. Опа! Мале как ще да падна тук. Дайте, извинявайте, така. Това е за училището, хора, защото Никол каза доскоро и започнахме от начало. Опа! Може ли да държите да си връзвам връзката? Ето я, тя си връзва връзката. Тук е опасно, както тя казва. Да, ама аз сега ще се кача. Не! Няма да се качи. Вижте я! Дари, това е забранено. Тук е забранено, затова... И сега съм за училището, хора. Кой като нас? Това е едно мой канал. Никой, само аз се виждам. Еми, ти се вижда. Никой няма да се вижда. Така, тук има, дето започнахме предния клип, обаче Никол каза доскоро. Много хубава полянка. И ето тук има такова и падаш. Вижте, тук може да паднете. И има маргаритки. Да, ето го училището отзад. Така също. Има само до 7 клас и няма да кажем в кое село е, тъй като не искаме да казваме. Защото така. Започва с В. Не, с В започва. Кое бе? Кое започва с Б? Селото. Да. Ние по-точно сме в град. Само да кажа. В село сме. Никол. В град аз не киес. Село, но голямо село сме. Няма да кажем как е. Юху! Ето там живее Рени Георгиева, хора. Там, дето са чершафите. Там, където са чершафите. Абонирайте се за нейния канал. Това е Еми там, дето е седнала. Вижда ли се? Рени Георгиева. Тук са уредите, това ми е цветето преди малко. Да, когато снимаме клип. Вижте какво има тук. Които са забранени за ученици без учител. Но да, Дара. Но не, Качи. Там са Димитър, Слави май това или Наско. О май гаш. Трябваше така да започнеш видеото. Имаме най-добрата госпожа, така че ако госпожата гледа, вие сте най-добрата госпожа. обичаме ви толкова много. Тя вече... Да! Да, имам обичи. Вижте, че има обичи. Госпожа Ралчева, обичаме ви доста. И на Диди обичи. Снимай. Ето и тя има обичи. И да, Това не е Вижте, и осем. блузата много е готина. Тя не си я харесва, защото е убивало това. Ама Аз не съм с буза. мен много ми харесва. Не ме харесва. Сега ще покажем на Дария обиците. О, показахме ги, бе. Добре. Хора, Ето го игрището. Хора, сега покажеш цялото. Ето. Ивана. Вижте ли? Вижте, Ивана. О, луди сме. Вижте, това е нашето дърво.
Това е дървото, има деца, такива кош и такива телеса баси. На какво? Кажи ми. След малко. Може и да даде след малко. Яла, бела, дай ми. Това е братовчетка на Рени Георгиева. Я виж колко А подивиш се на нея. Това е Илана, това е Севинка. Ето е братовчетката на Рени Георгиева. Викторио! Тя е гадже на моя братовчет. всичко игра. Виж колко дълъг кос е. Да, покажи От се. мен. Покажете момичета. бързо да ръбнете другата ръка. Ти не я докосвай. Аплодирайте за нашия канал. Добре, влезте в канала на Рени Георгиева, там има лицето. Да, там има лицето, може да видите, ако влезете в канала на Рени Георгиева. Ето я, видя се. Оставете момичета. Това е бодигард направо. Аз ми личен бодигард. Хора! Дръж. Да ви покажем лицо. Вижте, Дишка ще играе матч. Ще снимаме. Дири! Късмет! Вижте, ще играе матч. Застръгва. Ще играят на нещо. Вижте, ще заблъча камерата. Дири! Този играхме на... Този от първи клас. Играхме на честен бой и аз го премерках и... Дарче! Хайде, Дишки! Даря, ако искаш ела при мен да снимаме. Ако ви си имам проблем ли и да ви кажа в интернет? Имам. Да, ти го взема веднага. Не да снимаш. Не, ама това е моя... Не. Няма да го качаш никъде. Бягайте тук. Веднага Никола, тя ще качва в интернет. Вижте, тази ще ни снима. Нямаш толкова. Вижте, тишка са. Реал Мадрид, ти ми си е Серхио Рамос. Кой? Аз съм Роналдо. Аз съм Роналдо, Серхио Рамос. Не, аз съм Роналдо, Кристиано Роналдо. Пистали. Избирай си Серхио Рамос. Добре, тя е Серхио Рамос. Кристиано Роналдо. Може ли да играя и аз? Ох, да, от кой си? Искам от тях. Той на защита. Ако не снимаш, не играеш. Добре. Хора, ако ви е харесало, ще го спрете пауза.